Още малко. Не може за качество. Аре, бе. Чонче да, бе. Абе, давай, че, бе. Айде, давай, иде, давай. Искам да ми го праща по скайпа. Пази оператора! Аз трябва да прекалива с наркотиците. Очевидно. Точко! Аз направо гледам от телефона. Fuck you, bitch ass niggas! Аре, да ги гледам, бе. Виж колко много са ме били. Виж колко хора бяха. Не, толкова скоро я разтървават. Защото е изрод. Тя не е човек, тя е изрод.